Очертахте една група от проблеми, които се припознават от много хора в страната. Много хора в държавата биха казали същото като вас. Чухме подобно изложение, когато господин Слави Бинев беше тук в Свети Никола, преди половин година, да кажем. Мен лично ми е интересно как вие виждате проблемите на община Сандански. Значи, проблемите на община Сандански ги виждаме последния начин. Повече ги виждаме като инфраструктурно. Значи, кое е важното? Важното е да има едно добро здравеопазване, да има едно добро образование. Не мога да кажа на какво ниво е образованието в Сандански. За момент аз лично, мое мнение е на добро. За какво казвам, че виждаме проблемите инфраструктурни? Не мога да си представя поликлиника на даден град и да няма паркоместа. Или ако има паркоместа, нали, тъй като може би от общината да ни оборят и да кажат, ама то има. И ако евентуално има паркоместа, тези паркоместа се използват от хора, които отиват да пият кафе или имат някаква работа до близките институции, или просто защото няма къде да паркира и си паркира колата там. Да, те ще ни оборят с алейката, която направиха, за да влезе кола и да остави примерно там този, който се нуждае от медицинската помощ и не може и е трудно да се придвижи. За мен не тази алейка решава въпроса. Вие знаете, че Общинския съвет взе решение поликлиниката да бъде приватизирана. Имате ли позиция по въпроса? Ами, лична позиция... Или на горд Сандански? На горд нямам. Аз имам лично моя позиция. Аз мисля, че здравеопазването трябва да бъде приоритет на местната власт, на държавата, а не да бъде продадена на някой, този някой да се опита да спечели от това нещо. Тъй като всяка една фирма работи за печалба, а здравеопазването не е печалба. Здравеопазването е да се помага на хората, така че аз съм против лично моето гражданско мнение да бъде подадена поликлиниката. Тя трябва да остане общинска собственост, ако е такава в момента, или държавна. Трябва за мене лекарските кабинети дори да бъдат безплатни за наемане от докторите и така нататък, за да може пък те своевременно да намалят стойността на услугите си към своите клиенти. Защото за мен вече един не са пациенти, а клиенти. Друг проект, който доста възбуди гражданството, корекцията на река Санданска Бистрица. Очаквахме да зададете този въпрос. По принцип ще ви отговоря така. Нямаме... Не точно, че нямаме позиция, напротив, имаме позиция, но не желаеме да говорим по тази тема, защо, ще ви обясня. За нас това е приключил проблем, който, така да го наречем, след дъжка чулка, едва ли ще мога да слава. Не искам лично да упреквам никой, но да го кажем така. Нали, точно тези хора от ГЕРБ са работят в ресорните министерства, които са одобрили и разрешили този проект. Значи, по информация, която не знам дали е достоверна, той вече е получил финансирането си, работи и извинявам се много, но какво се опитват сега да направят хората от ГЕРБ? Да грабнат вълната от хората и да кажем, ние сега ще донесеме същите дървета и ще ги засадим с един край ли? Не, няма да стане. Проектът ще бъде изпълняван. Така си мисля аз, той ще бъде изпълняван, тъй като сигурно в него са заложени и неустойки, ако не бъде изпълняван. А това дали проекта трябва да се случи или не, за съжаление нямаме такъв специалист в ръководството ни, за да може да се допитаме до това мнение. Но сме против Сандански да загуби идентичността си, а идентичността на Сандански е този парк, който има. Въздуха, това е даденост, дар от Бога, дар от природата, която единствено, за съжаление, ние хората може да я унищожим без да разберем какво сме унищожили. Как са конструирани структурите в общината? Имате ли разклонения в селата, по-големите села или по квартали в града?
За момента водиме, имаме, да, имаме вече набелязани места и структури, които за в бъдеще ще ги доучаваме, тъй като все пак сме от месец на територията на община Сандански, има официално представителство на Горд и се съобразихме с беритбата на Озята. Идеята беше да изчакаме хората да си приберат реколтите и точно тогава да заангажираме тяхното внимание, точно тогава и те ще могат да отделят нашето време, така че не може ясно да кажем къде и как ще се структурираме. Но във всяко едно от 54 населени места в община Сандански ще има представители на Горд. И това може да се случи в рамките до максимум 60 дни. Това заявка ли е за участие в следващите местни избори? Категорична заявка. Да. Че ще участваме на следващите избори. Като ние няма, значи, структурите на Горд не предразполагат да има председател, той да бъде мастъра в пъпец, така да се каже, нали, марионетка и да. Напротив, в Горд ще прогресират единствено и само хората, които се доказват.